За малък бизнес като моторет е изключително важно да можем правилно да планираме всички свои разходи, разбира се и сметката ни за електроенергия. В този смисъл да имаме един прозрачен доставчик и да знаем точно какво получаваме на среща е от изключително значение. Решихме да се спрем на токи, тъй като те бяха с най-прозрачна политика на пазара, имаха прекрасно клиентско обслужване, бяха много точни и ясни в обясненията си какъв точно тип услуга бихме получили, каква би била цената на тази услуга и от тази гледна точка токи беше безпрецедентният избор за нас. 3 години по-късно все още сме сигурни, че сме на най-правилния доставчик на електроенергия и продължаваме да смятаме, че Токи е нашият най-добър партньор в това направление.